Чувствай се поканен на сватбата на Хенри и Триш, която ще се състои на острова на Харпър. Погледни ги само! Да пием за всички нас! Вече си в списъка с гостите. Хенри! Чичо Марти! Само се моли да оцелееш до сватбата. На 9 ноември всички идват на острова на Харпър за празненството. Целият остров е на разположение за сватбеното ви тържество. Но това, което не знаят е... Знаех, че някой ден ще се върнеш при мен. Няма да оставам. че сред тях има убиец. Един по един. Аби, това е просто дърво. Спокойно. Един по един. Един по един. Никой да не напуска острова без моето позволение. Един по един. Хора умират, Аби. Откъде знаеш? Духовете ми казаха. 4 седмици. Една невиждана до момента мистерия. Моля ви, само ме пуснете. Всеки може да е жертва. Всеки е заподозрян. Убитите на този остров бяха по-възрастни. Всичко се случва заради нея. Тя пита дали ти си убил. Не знаеш защо. Аз също. Кой ще оцелее? Островът на обречените. От понеделник до четвъртък в 23:15 по ProBG.